Виждаме новата серия макари на FL. Тя е с размери от 1000 до 7000. Това е един среден размер. 3000. Серията е LH. Това е една бюджетна серия макари. Сега ще видим какво предлага. Вътре виждаме, че е макара с резервна шпула, която е графитна, която е олекотена, и самата макара. Сега ще я разгледаме. Да, макарата. Ще фиксираме първо ръкохватката. Добре, тя няма луфтове. Виждаме, шпулата е метална, с обработени ръбове. Има много добро движение, много плавно. Няма луфтове. Бигела работи чудесно. Просто звънти. Авансът също е добър. Даже и блокира при по-голямо затягане. Много плавен, преден аванс. Разбира се, лагерите са 5+1, което е не нисък клас, това си е направо среден клас макара с топ лагере, с такове, работи перфектно. Можем да кажем, че за парите си това е една чудесна серия макари за сега.